Издателската поредица Приключения в зоопарка ще ви запознае с зоо истории за това какво се случва в зоопарка с злочестия тигър, спасяването на малката зебра и премеждията на малкото слонче. Зои е момиченце, което обожава животните. Нейните родители поемат управлението на зоопарка Дивата гора. Тя ще се запознае с толкова много нови животни, и малки, и големи. С цели 6 слона. Един от тях обаче ще се изгуби, за съжаление. Но дали ще успеят да го намерят? Ще има зебра, която ще изчезне и ще трябва да бъде намерена. Зои ще се запознае още с тигъра Тиндо, който е тъжен и самотен и дори не иска да се храни. Поредицата приключения в зоопарка е събрала прекрасни случки в зоопарка, които пораждат в децата любов и грижа за животните.